С проблеми при ремонт на пътищата се сблъскват всяка зима всички мениджъри на пътя. Желаете ли да отремонтирате асфалтовият път лесно, с високо качество, с ниски разходи и с възможност да извършвате ремонти, дори в зимни условия? Всичко това е възможно с нашата машина Silcot 7080, която използва рециклираният отпадък през смилането на асфалтовата настилка. Silcot може да нагрее тези отпадъци до необходимата температура 150-160 градуса по Целзий, без да изгори останалият стар асфалт. Рециклираният материал е угоден за ремонт на асфалтови настилки. Основните и най-важни части на машината са изолирани нагряващи контейнери за приблизително 1,1 кубически метра рециклиран материал в задната част на нагряващото скосено чело. Други конструктивни групи са ос шаси с сгъваема рампа с ролкова лебедка, с въртяща се глава отзад, електрическа система с батерия, контролна кутия, гарантираща хода на машината и газово устройство LPG. Неделима част е кутията с инструменти, необходима за извършване на ремонти. Преди да отпътувате с машината за извършване на ремонти, е необходимо да заредите на газ станция с LPG, които са оборудвани за такива устройства. Тръгнете към мястото за ремонт така, че загрятото задно чело да покрива изкъртената част с 40 см от всички страни. При ремонт подсигурете мястото с пътни знаци или табели. Вибриращият валяк слиза от машината на пътя. В случай на видим изкъртен отпадък по пътя, почистете с метла. Пуснете задното загряващо чело до положение от 30 до 45 градуса според големината на изкъртеният материал и запалете нагряващото чело на половината или на цялата повърхност. Така пестите употребата на LPG. Оставете нагряващото чело да се загрее напълно от инфрачервените нагреватели, което отнема около 2 минути. Междувременно проверявайте дали горят всички нагреватели и ако не, ги запалете отново. След това наклонете задното чело в работно положение над земната повърхност, докато се опрат седящите крака на челото на земята. Нагряващата част трябва да бъде около 40 см по-голяма от изкъртеният отпадък. В случай на финни пукнатини около дупката, могат в бъдеще да бъдат източник на дефекти на пътното платно. Нагряването на пътното платно става приблизително за 8 минути, а през зимата за около 12 минути. Времето за нагряване зависи от материала и състоянието на пътя, температурата на въздуха, силата и посоката на вятъра. Пътното платно е загрято след изтичане на посоченото време, след което повдигнете задното чело и с стоманено гребло опитайте да загребете от нагрятата площ. Ако се заграбва лесно, изключете нагряването, затворете задното чело и обезопасете подготвената площ за работа. Нагрятата площ загребете с стоманено гребло така, че от всички страни да оставите най-малко по 5 см нагрята площ, което е важно за добрата спойка с останалата част от пътя. Рециклираният материал, който е предварително загрят в резервоар до 160 градуса по Целзий, може да свалите от необходимото количество в количка с помощта на специални гребла. Подготвената площ запълнете с нагрятия рециклиран материал, чиято височина да бъде от 2 до 3 см по-висока от останалият път. Поставеният материал разбъркайте старателно и изравнете равномерно цялата площ. В случай на по-големи камъчета ги отстранете. Около отремонтираният път почистете с метла. Добре оправената повърхност започнете да валирате с вибриращ валяк и то така, че най-напред валирате 1/3 част от ремонтираният път,
а 2/3 остават на старият асфалт. Постепенно подавате на валяка да валира върху оправената площ, за да може част от валяка винаги да бъде върху валираната повърхност. След доброто уплътнение от валирането, пътят е готов. След около 15 минути може да приберете пътните знаци за ремонт на пътя и върху отремонтираната част могат отново да се движат автомобили. Сами видяхте колко е лесно да отремонтирате пътя с помощта на машината Silkot. А към това добавете и минималната гаранция върху проведеният ремонт от 3 до 5 години. Поддръжката се извършва само от двама обучени работника, които използват рециклираният отпадък, който в повечето случаи не знаете какво да правите. Начина, по който се оправят пътищата и нейната висока икономичност, зависят изцяло на вашите решения. Дали ще извършвате ремонти по старият начин? Или ще тръгнете по пътя на икономия и качество? Silkot! Ново измерение в ремонтите на асфалтовите настилки.